Здравейте в Кастор Гуру. Направих Кастор Гуру, защото астрологията ми е хоби и виждам, че на български няма много полезни материали, чрез които да я разберем по-лесно. Точно за това се надявам с информацията, която ви давам, да ви помогна да навлезете в нея плавно, без да се сблъсквате с нещата, които аз съм се сблъсквал. В първите две видеа, днешното и следващото, ще разгледаме нещата повърхностно. Вече от третото видео нататък ще навлезем в подробностите. Кой съм аз? И кой стои зад Кастор Гуру? Аз съм просто човек и не мисля, че е важно кой съм. Това, което е важно, е всяко човешко същество да има достъп до астрологията и да може да я разбере. Астрологията е необходимо да се усвои от самите вас, за да има най-добър ефект. Никой не познава вас по-добре от самите вас. Затова, когато практикувате астрология, най-добре е да се допитвате до себе си. Астрологичната консултация с астролози ви дава много отговори, но има и случаи, в които такива консултации дават много повече въпроси. Затова, ако имате търпение и искате да научите астрология, нека да го направим заедно, за да могат всички сами да четат в своята карта и ежедневие. Астрологията е нещо, което се учи дълго време и няма как за една година да я научите. Това изисква години опит. Ако по някаква причина сте много нахъсани и искате да научите астрологията за нула време и веднага да започнете работа, това е много трудно изпълнимо. Възможно е само ако имате голям кръг от приятели с много излишни пари и време. Астрологията изисква вникване в древното знание, което не е просто чит-чат и чик-чирик, изисква медитация, осамотяване и дълбок размисъл, и то върху теми, за които досега ви е било страх да попитате подсъзнанието си. Вашите въпроси ще ме водят и затова са важни. Моля ви, оставите въпросите си в коментарите. Ако никой не е задал въпрос, тогава с чиста съвест давам нататък и по-късно може да се върнем назад и да разгледаме вече зададените в по-късен етап въпроси. Започвам с кратка история на астрологията. Защо? Защото според мен това е изключително важно. Когато започнах да уча астрология, ми беше много странно откъде се зараждат всичките тези значения на планетите, всичките тези методи на прогнозиране и така нататък. Астрологията се изменя постоянно, защото тя следва тенденциите на съвременния свят. Тя трябва да се изменя, за да може да включи в себе си всяко нещо, което съществува на Земята. Защо? Защото астрологията е наука за всичко. За душата, за ума, за взаимоотношенията, за всичко в нас и извън нас. Откъде започва всичко? Западната астрология произлиза от Месопотамия. Влиянието й се засилва по време на елинистично-египетската ера. По време на Римската империя все повече хора имат достъп до нея и се ползва и по време на Персийската и Ислямската империя в късната античност, отново бива представена в средновековна Европа през 12 век, след което намира пътя си и към Америка. През първи век е разпространена в Индия и след това до Тибет, Китай, Североизточна Азия и Япония. Това беше накратко. Когато днес кажем традиционна астрология, това може да значи много неща. Може да означава и вавилонска, и еленистична, арабска или астрология от Ренесанса. Принципите им са почти едни и същи, но са коренно различни от индийската, ведическата астрология. Ако чуете някъде да казват гръцка древна или класическа астрология, това означава традиционна астрология. Проблема е, че този термин, традиционна астрология, обхваща страшно много време. Това е периода от 2000-та година преди Христа до 1700-та година след Христа. Първите, които се занимават с астрология, са били вавилонците. И китайците също. 3000-та до 150-та година преди Христа. Ползвали се я като астрология за краля, народа и земята. Тогава това ги е интересувало и затова се е ползвали. Много по-късно се появяват първите доказателства за първата натална карта, някъде в края на 5 век преди Христа. Сиреч, това е бил момента, в който някой за първи път е погледнал към звездите в момента на раждане, за да определи бъдещето на новороденото. Гърците са първите, които напълно усвояват вавилонската астрология през 4 век преди Христа, когато идва Александър Македонски и завладява Близкия изток.
През 290 година преди Христа един вавилонски свещеник пътува до островът Кос в Гърция и там прави първото астрологично училище за гърците. Следва елинистичният период. Той е от 150 година преди Христа до 625 година. Те надграждат върху вавилонската астрология, като добавят деканатите, много философско мислене за звездите и математиката от астрономията. Тогава се изгражда голяма част от астрологията, такава каквато я познаваме сега. Асцендент, планети в знак и място, нарича се и позиция, но не и дом, аспекти, арабски лотове и много методи за предсказване, които възникват в Египет някъде около 150 година. След като римляните завладяват Египет, еленистичната астрология се пръска навсякъде из земите на Римската империя. Тогава се пишат стотици книги за астрология и днес ние цитираме тези книги. Важно е да кажем поне част от тези автори. Ще изброя тези, които аз съм срещал най-често в примерите на известни астролози. Това са Валенс, Птолемей, Порфири и Фирмикус Матернус. Какво става обаче с навлизането на християнството? Анатема! Астрологията започва да се преследва като зло, като магия и напълно изчезва. Дори някои от книгите да са ги пазили в големи библиотеки, те са били забранени за четене. За щастие, преди напълно да изчезнат от Византия, част от тези книги се предават на Персия и Индия. Там астрологията се видоизменя, така че да пасва на персийските или индийските обичаи и порядки. Така следва нов период в астрологията от 226 до 632 година. Тогава се развива персийската астрология. Те са искали да знаят за изхода на дадена битка, за смяната на династии и царе, както и да докажат, че техният цар е избран от звездите. Както са правили и вавилонците, между другото. Така че, за да знаят как да правят предсказанията на техните предци вавилонците, на тях им трябвали гръцките книги. Затова голяма част от гръцките книги се превеждат на персийски. Те развиват някои нови астрологични методи, като например цикъла на Юпитер, цикъла на Сатурн, както и ингреса в Овен. Персите обменят информация не само с гърци, но също и с сирийци и китайци и индийци, които идват в покоите им. Така много идеи и техники на предсказания се обменят между тези култури. През 632 арабите завладяват Персия. Арабите превеждат всички книги на персите и след като вече няма какво да превеждат, отиват и вземат още книги от византийците, за да преведат още книги от гръцки. Тогава те превеждат и много индийски книги, свързани с астрология и астромедицина. Следващите векове са златни векове в арабската астрология. До края на 11 век има стотици написани книги на арабски от десетки автори. Тогава се ражда и хорарната астрология. Докато при арабите астрологията се развива с пълна сила, то в западния свят астрологията се забравя, а на други места я смятат за зло и я забраняват. Все пак, през 10 век, някои от арабските книги достигат до Византия, като това включва и новите книги от арабските астролози. Средновековна Византия. Астрологията от 1200 година до 1500 година. В начало на 12 век астрологията на Запад си е направо изчезнала. До края на 12 век обаче има много преведени книги на латински. В края на 14 век много от книгите биват прегледани за пропуски, защото тези книги са били превеждани и пак превеждани и част от оригиналната традиция е била загубена. Много е било трудно на астролозите да правят тези преводи, защото това е материя, при която много малко отклонение в значението може да даде много голямо отклонение в предсказанието. Също така много от книгите са напаснати към нравите и обичаите на съответния народ. Сами се досещате, че след като повечето книги достигнали до латинските автори са гръцки, преведени на персийски, след това на арабски, след това към гръцки и латински, много от преводите на латински вече губят достоверността си. Колкото по-ранен оригинал докопат съвременните автори, толкова по-добър превод могат да направят. Единствените астролози, за които знам, че правят преводи на тези книги днес,
са от проекта HintSight, който може да потърсите в интернет, като изпишете Project HintSight. Астролозите в този проект работят вече повече от 20 години с преводи, опитвайки се да намерят точното значение на всяка дума, използвана в древните книги. В този проект има много преведени книги, за които съвременни астролози нямат никакво знание. Друг от известните хора, работещи в този проект, е Робърт Хент, който е един от най-уважаваните астролози на съвремието, написал много световно признати книги и статии в astro.com. В средновековна Византия астрологията успява да се докаже като наука и бива преподавана в училищата, особено като астромедицина в много средновековни университети. Ползва се и от по-заможните и по-високопоставени хора, за да им помага да изберат правилния път в живота. През 1453 г. турците завладяват Византия. Като резултат, много гръцки учени отпрашват за Италия и допринасят за развитието на Ренесанса там. В този период съществува напрежение между двата подхода в астрологията – чрез магия и чрез наука за космоса. Астрологията иска да се отдели от вярването, че тя е магия и да докаже, че използва предимно научни методи. Тогава се появява една от най-важните книги, тази на Птолемей. Тя не е преминала през превод от арабски и се е базирала директно на философията на Аристотел. Това е послужило един вид като доказателство, че астрологията се базира на традиция, която не е свързана с магии. Самият Птолемей дори не е бил астролог. Той просто е написал най-известния си труд Тетра Бибус, като синтез на астрологията в опит да докаже неговото виждане за подредбата на космоса. Астрологията през Ренесанса, каква е тя? От 1500 до 1700 година е период, в който астрологията добива все по-голяма популярност. Започва тестване на астрологията. Започват нови техники, по-добро пресмятане на позициите на планетите и така нататък. С изобретяването на вестника вече обикновеният човек има достъп до астрология. Почва да се говори за предсказания, за катаклизми, кога Земята ще изчезне и съответно протестантската и католическата църква имат доста против това. Проблема идва с приемането на хелиоцентричния модел на Коперник. Тогава има подем на много научни експерименти и астрологията губи научната си репутация и изпада в немилост за следващите няколко века. Модерната астрология. Тази астрология днес, от 20 до 21 век. Някъде към края на 20 век е имало много малко преведени книги на английски. Налага се астрологичната общност да направи нещо по въпроса и да потърси своята собствена история. Тогава през 1993 Робърт Шмидт, Робърт Хент и Робърт Золан започват проекта HintSight, за да преведат всички достъпни книги от гръцки и латински на английски. Днес, от 2020 година, много от тези книги са преведени благодарение на тези хора и благодарение на тях ние имаме възможност да прочетем как е работила астрологията през първите 17 века. Затова днес астролозите и астрологичният свят като цяло е доста развълнуван за всяка от тези книги, защото те дават възможност на едно преоткриване на древната астрология. Това е огромна възможност да разберем още по-добре тази наука, която свързва нашето тяло и космоса. Тук в Кастрогуро смятам да говоря за всякакъв тип астрология, но тази, която ме привлича и ми харесва най-много е еленистичната астрология, затова започвам с нея. Като в по-нататъчните материали ще преминем и към днешната модерна астрология. Смятам в следващите си включвания да започнем с основите на астрологията, като преди това ще направя един краш курс в астрологията, след което да преминем към главните теми. Доста мислих на това дали да правя краш курс видео. Вероятно, когато го изгледате, ще си кажете, нищо не разбрах, но поне от моя опит такъв тип информация винаги ми е бил полезен. Може да изглежда като чисто нахвърлена информация и честно казано аз не съм разбирал какво ми говорят много пъти в подобни краш курсове. След това обаче си представете тази неясна картина, описана от видеото и как с всяко следващо видео картината се избистря все повече и повече. И така, надявам се информацията днес да ви е била полезна и ви чакам в следващото видео.